Разходка някъде къде. В просъница дочух нежни, опояващи звуци, идващи сякаш от етера и изпълваха цялото ми същество с трептящи, цветни, ухаещи вибрации. Цветни, бързо сменящи се вълни от светлина. Вълни, които бяха топли, но топлината им беше необичайна, различна, някак духовно стопляща, даваща тиха обич. Усетих странна лекота. Физическото ми тяло винаги ме стягаше като в плътен корсет, а сега бях само едно перце, което се полюшваше, понесено незнайно накъде. Цветните светлинни вълни се преплитаха една в друга, пулсирайки като в духовна прегръдка и шепнеха толкова финно. Не можех да доловя посланията им, но светлинните им вибрации ме омагьосваха. Етерни послания, светлинен трепетен танц, нежност и мистична красота. Финните вибрации ме унасяха. Изведнъж един розово-сребристо изкрящ лъч се насочи към мен и като с магнит ме притегли и ме обви цялата. А аз се почувствах като в топка захарен памук, която мълниеносно взе да ме пренася в различни цветни полета, наслоени едно върху друго. Не разбирах защо съм там, в тази сюрреалистична етерна илюзия. Бях просто мисъл и необичайно странно присъствие. Осъзнавах себе си като дихание, като миниатюрна молекула, скорострелно подвижна, осъзната, но нямаща спомени. Без минало, настояще, бъдеще. Сякаш там означаваше никъде, а някъде беше неясно къде. Топката розово-сребрист захарен памук ме понесе над някакви клатещи се стълби, на които всяко стъпало беше отцветено в различен цвят и множество непознати за мен нюанси. Стълбата пулсираше, беше живо съзнание. Къде бях аз? Стълбата ми говореше без думи, толкова нежно и любящо, сякаш ме приканваше към нещо мистично и неповторимо. Сякаш ме увещаваше да започна да се изкачвам по нея. Исках да попитам нещо някого, да разбера каква е тази мистерия, но не виждах никой, а в същото време имах усещане за любящо присъствие. Изведнъж вибрациите на стълбата се ускориха и аз в розово-сребристата топка се приближих до нея и сега можех да разгледам отблизо част от стъпалата й. Първото стъпало сияеше в тюркоазен нюанс и долових думите «звездна покана». Зачудих се какво значи това, но стъпалото се отдели от стълбата като единична платформа и ме качи върху себе си. След това се прибра на мястото си, а аз се озовах в тюркоазен кръг, където за първи път видях реално присъствие на същества. Съзнания, движещи се молекули от светлина, с които можех да разговарям телепатично и беше изумително. Попитах една силно светеща молекула какво означава звездна покана и разбрах, че това е първото стъпало, от което започва мистичната разходка в сектор от ангелския свят. Тюркоазеният кръг беше подвижен, плуващ и усетих, че мога да му влияя ментално, а моите мисли мигновенно се материализираха. Беше невъобразимо вълшебство. Може би за това постоянно пред мен се сменяха различни картини, образи, цветове,
защото другите светещи молекули също материализираха своите мисли. Всичко приличаше на омагьосващ филмов екран, в който се твореше на мига. Беше забавно и заразително. Помислих си за езеро с 2 грациозни лебеда и те вече бяха пред мен. После добавих прекрасни водни лилии и една малка лодка, в която русокосо момиченце стоеше и разказваше на лебедите приказка за вибрационната стълба. Една светеща молекула поиска да допълни моята картина и изведнъж лебедите се отлепиха от повърхността на огледалното езеро, полетяха и грациозното им полюшване произведе над езерото звезден фонтан, който окъпа русокосото момиченце в лодката. Друга молекула добави 5 слънчеви диска, които се прегрупираха и образуваха пентаграм, а момиченцето подскочи и седна върху един от лъчите му. Тогава аз реших, че трябва да посипе езерото с любимите ми лотоси и след миг то заприлича на шарена лотосова градина, а огледалната му повърхност изкреше в златисто-изумрудени оттенъци. Лотосите нашепваха мистична поезия и ме приканваха да споделя компанията им, да се слея и изчезна в таинството им. В следващия миг се озовах между листенцата на снежно-бял лотос и пожелах над езерото да завали дъжд от сълзи, обагрени в нюансите на дъгата. А друга светлинна молекула веднага добави към моята картина огромен чадър от копринена пелена, под който изглеждахме като компактна група светлинно кълбо. Беше невероятно, че всяка наша мисъл се материализираше. Дочух глас. Стълбата допуска до себе си да творят смисъл само светли, любящо мислещи молекули. Гласът беше топъл и насърчителен. Тогава попитах, а следващите стъпала нагоре имат ли название и какво се случва на всяко от тях? Гласът каза, второто стъпало вибрира с думата обич. Там се сътворяват най-нежните сцени и картини, свързани с това понятие. Третото вибрира с думата приказка. На това стъпало се сътворяват най-фантастичните истории и приказни сюжети. Четвъртото вибрира с думата небесна радост. Там се творят различни картини, обагрени от неописуемо вдъхновение и радостен небесен трепет. И така нагоре, нагоре, всяко следващо стъпало е ментална творческа платформа с различно предназначение. Попитах, имат ли край стълбите? Отговорът беше не. Стълбата е живо, безкрайно съзнание от висшата духовна иерархия, което е тук, за да наблюдава, контролира и оценява чистата, светла мисъл на единичните светещи молекули, като важен етап от подготовката за творческия процес и космическа съзидателност в различни измерения и сфери на единното творение. Това е енергийно-полева платформа за тестване на единичните съзнания на по-ниски нива от еволюционното им развитие. Картините се задържаха за кратко. Само миг нова мисъл или порив и се появяваше нова сцена. Изведнъж плуващия тюркоазен кръг, в който се намирах, се развълнува като приморско вълнение. И ние, светещите молекули, сякаш бяхме нежно изтласкани нагоре към второто стъпало на стълбата, което вибрираше с думата обич.
Озовахме се в най-нежния оттенък на розовия цвят, в кръг силно пулсиращ под напора на нежните сцени и картини, които се сътворяваха в него. Кръгът приличаше повече на красив лотосов цвят, приютил между листенцата си небесната нежност и любящите мисли на светещите молекули. В този кръг се усещаше диханието на свещената обич, на трепетната нежност и саможертвата в името на ближния. Съзрях пред себе си картина на дете, което тичаше босо по плажа. След миг то навлезе в морската вода да си поиграе и да събере мидички, но огромна водна вълна се стовари върху него и детето изчезна от погледа ми. Огледах се. Кой рисуваше тази сцена? Не разбирах. Но спешно побързах да допълня картината с един млад мъж, който се гмурна сред бурното море, за да спаси детето. Друга молекула ме изпревари в следващия ми ментален ход и видях как мъжът изважда от водата детето и го държи високо над нея. В следващия миг някой пожела над водната повърхност да застане хеликоптер, от който се спусна въже и издърпа детето нагоре. А аз реших, че сцената, в която мъжът е погълнат завинаги от немилостивите вълни, ще е най-красивият завършек на нашата ментална картина. Нали най-свещената проява на обичта е саможертвата? Сцената застина. Нима такава картина на обич може да завърши мрачно и тъжно? Да. Нито една молекула не пожела да прибави нищо повече. И всички почувствахме силата, уханието и очарованието на саможертвата. Докато молекулите около мен се надпреварваха да материализират нови сцени на обич, аз предпочетох да се разходя нагоре по стълбата. Бях много любопитна, а и розово-сребристата топка, захарен памук, в която се бях озовала, ме теглеше сякаш вертикално нагоре. Попитах къде ме пренася, а тя отговори: искам да те кача на едно по-високо стъпало, което вибрира под думата свобода и фантазия. Неговата ментална платформа е по-обширна от останалите и там се сътворяват невероятни сцени. Това е една от най-любимите ми платформи. Добре, казах аз и се понесохме. Минахме през нещо като пухени възглавнички в различни цветове, които се полюшваха от топъл, едва доловим вятър. После прекосихме перлено бяла долина, в която имах усещане за защитеност и майчина обич. После се шмугнахме през дупките на златна мрежа, която опасваше цялото пространство пред погледа ни. За какво служеше тази мрежа? Май по-скоро беше част от декор на транзитно пространство. Продължихме нагоре, летейки през система от цветни тунели. Дочувах мелодия, звуци, които сякаш се материализират пред мен, като топчици пинг-понг, светещи в сребристо синьо, пулсиращи. Когато мелодията затихваше, топчиците се разпръскваха и избледняваха. Тунелите сякаш нямаха край. Създаваха усещане за подводно гмуркане в причудлив и измислен свят. Изведнъж сякаш над главата ми в оранжев тунел се отвори огромен люк и някой ме засмука през него силно нагоре. Усещане за спираловиден танц под напора на нежна енергия. Озовах се в пространство,
което приличаше на напластени магистрали една върху друга, и сякаш от тях течеше вода. Течна, пулсираща водна светлина или светлинна вода. Моето изумление явно отчете ментален импулс, който се материализира мигновенно в нещо като пеещ фонтан, и аз се намирах на върха му. Усетих вибрации на всепоглъщаща еуфория. Помислих си, че всичките ми напластени емоции рисуват с течна светлина, омагьосваща картина, като холограмна експлозия. Но нали се бях качила на стъпалото свобода и фантазия, рееща се в сюрреалистичната феерия на безграничните ментални приключения. Чух един глас: "Тръгни, тръгни към мен." Кой ме викаше? Усетих как короната на пеещия фонтан ме подхвърли с нежен отскок. Излетях през златист цилиндричен стълб и се озовах между листенцата на огромен, пеещ снежно-бял лотос. Изумително! Всяко листенце вибрираше с ангелска честота и в общата симфония от трептения се извайваше неземна мелодия. А аз, сгушена в лотоса, бях един прозрачен, притихнал ангел, който се унасеше, а когато се събудих, се намерих в люлката на приземяването. Пътувах, спусках се. Отворих очи. Откъде се връщам? Къде бях? Нямаше отговор. До следващия път.